Отваряме счетоводния модул на плана и отиваме в банката, където се зареждат извлеченията. От менюто избираме опцията за импорт на извлечение. Зареждаме файла и системата автоматично обработва данните. Всички постъпления и такси се обединяват автоматично. Системата разпознава транзакциите по POS терминали и ги осчетоводява без нужда от ръчно въвеждане. В журнала виждаме автоматично осчетоводените приходи и разходи. Постъпленията от клиенти и таксите са вече свързани и обединени, а при плащания към доставчици системата разпознава партньора по банковата сметка, а потребителят само свързва плащането с конкретната фактура. Всичко останало е автоматизирано, защото заедно чертаем бъдещето на бизнеса. Plana Solutions.